Ами, всъщност аз очаквах да вляза в десятката. Наистина, като видях, че има толкова много състезатели, малко се поплаших, нали, защото всички са достойни да бъдат в 10-те спортисти на Добрич. Не мислех, че ще бъда в 6-та, по-скоро. Помислех, че ще бъда към по-крайното класиране, обаче много се зарадвах, когато разбрах, че съм 6-та, защото наистина тази година много се постарах, ходих на доста състезания, тренирах два пъти повече и наистина това беше един много добър, голям успех за мене. Коя ти е най-ценната титла? Балканската титла ли ти е най-ценна или ходенето до Китай? Всъщност всички титли са ми много ценни. Нямам една повече или една по-малко, защото всичките медали и, както казват, титли са ми завоювани с много труд, с много и с най-вече с много желание. Но едно от най-трудните ми състезания бяха в Китай. Там имаше хиляди хора и се радвам, че успях да участвам най-вече и да си направя личен резултат. За Балканярата, там, честно да си кажа, не очаквах медал да взема, а просто за лично постижение участвах и това също беше още един успех за мене. Кое ще ти бъде най-сериозното състезание през 2015 година? Най-сериозното състезание, ами в момента предстои състезанието в зала, там ще участвам на 3000 метра, гладко бягане. Надявам се там да вляза в тройката. Следващото е европейското в Украина за сега. Мисля, че ще се провежда, но все още... Не е много сигурно Украина. Още да, не е сигурно. Това, което гледаме по новините. Там ще бъде 20 км спортно ходене. За по-нататък ще видим. Има много време до тогава.